Знаете ли тази билка коя е? Има бодли и има сладки плодчета. Ето това е капината. От нея може да се прави от листата чай. Тези плодчета са много богати на витамини и дават много сила. Сега вече ще опитам капината колко е вкусна. Много е вкусна. Чаят капина помага при кашлица и при висока температура. Листата имат много витамин С и го наричат чай за сила. Сега ще измием листата. Сега започваме да правим чая. Оставяме го чая 10 минутки, след това ще го изпием. Ще налея за моя брат Терес и той е на 3 години, а аз съм на 7. И 10. Тази книга е история за билките от времето на траките. Може да откриете много интересни факти за капината. Абонирайте се за моят канал и засейте носовоздрав. Чао!